Здравейте, днес е 2 август 2020 година. Курбан Байрам в двете поли се намира. Едно селце, средните Родопи, близо до моето родно село Загръщен. Тук практически живее само един човек, един доброволен отчелник, който поддържа все още човешката цивилизация, присъствието на човешката цивилизация в тази част на Родопите. Чухте, слушам музиката на радио Кърджали. Имат някакво предаване на турски, което се чува много добре тук. Днес температурата е 30 градуса. До сега пътувах с удоволствие само на първа с колата, за да се насладя на гората, на природата. Вчера да припомня, в Асеновград температурата достигна 42 градуса, поне това показваше термометърът на колата. Ами, ето, това е двето поле. Тук живее тюркско население. Население, което говори диалекта, един от диалектите на тюркски език. Българите неправилно превеждат това понятие като турски. Има сериозна разлика между турски и тюркски. Точно зад мен е гробището на двете поли, доколкото разбирам. Отсреща се вижда се стадо. Стадо крави или нещо такова. Това е. Ето го и село Загръщен, видяно от двете поли. Ето пътувам обратно към Загръщен и там се вижда, през дърветата се вижда една голяма ливада. Ето, вижда се най-вероятно. Глибоки дол. Там като дете ходих да събирам сено за АПК. Най-ярките ми спомени са от това, че най-обичах да дърпам сеното с мулета, защото на връщане, т.е. дърпаш ги отгоре надолу тези купи с сено и на връщане се качваш на мулето и яздиш нагоре. Беше много яко. Бяхме като индианци, като тарзани. Страхотно. Именно това беше една от причините днес да реша да се разходя до двете поли, тъй като знаех, че пътят ще мине през Глибоки дол. Ето е гората, прекрасна гора. Въздухът е свеж, приятен, въпреки че навън е 30 градуса. Така, влезе ми някаква муха в гърба, затова спирам. Това са рисковете на живото предаване. Ето гората, пътя. Много е приятно. Тук има чешмичка, виждате. Ето правим завой и продължаваме. Здрави борове растат. Тези борове са залесени сред Букова гора. Ето е Буковата гора.
добра. Винаги, като дете, бърках понятията бук и дъб. Ето това е бук. Дървата от бук са с най-добрия аромат, когато се горят. Истинско удоволствие е да се отопляваш с букови дърва. Димът е изключително приятен като аромат на нещо хубаво. Ето, за тези, които нямат достъп до ливади. Ето ги ливадите и гори. Ето им нагоре по тази ливада. Започваше някога това, което АПК-то събираше като сено. Тук оставаше за последно, тъй като явно тук е по-високо за долната бригада в рамките на АПК Загражден, тъй като имаше две бригади, имаше горна и долна. В общи линии ние работихме, аз и братчето ми, в двете бригади. Идваха бригадирите буквално да ни се молят на двора, си спомням. Идваха да ни се молят да работим за АПК, тъй като знаеха, че сме изключително съвестни и поемахме работа, която и възрастните не желаяха да поемат. Например, спомням си, че вече в 7-8 клас бях основно човекът, който с вилата вдигаше сеното горе към копата, а вече горе стоеше майсторът, който я въртеше тази копа. Ето това също си спомням. Спомням си, че един трудоден струваше около 4,50, т.е. плащаха ни 4,50 лева за един работен ден. Разбира се, допълнителен бонус беше това, че пасяхме домашната кравичка. Виждате, че разстоянието от Загражден до тази поляна е доста голямо. Тоест ние сутрин и вечер си правехме и една разходка из гората. Сутрин, за да стигнем до ливадите, за да събираме сено, а пък вечерта, за да се приберем вкъщи. И въпреки това, когато се прибирахме към 7:30-8 вечерта, веднага тичахме, когато имаше така наречените тимуровски команди. Това бяха събирания на децата на определено място в селото, където имахме, както се казва, единствен достъп за деня с, да речем, представителки на противоположния пол, което, разбира се, за всяко момче е истинска радост, истинско удоволствие. Та там, на тези тимуровски бригади, най-напред тимуровски събрания, не бригади, нещо такова. Там най-напред преминаваше строевата проверка, кои са дошли, кои отсъстват, и след това играехме различни игри на криеница, народна топка и разни такива неща. Това беше вечерта вече, тоест ето по този начин се забавлявахме от тежки изнурителен ден с кравите и с събирането на разни сена или пък тютюн, или пък картофи. Ето сега продължавам съвсем сам в тази гора. Пуснал съм колата да се движи на първа скорост, дори не натискам гъста, тя автоматично се движи.
Аз само правя репортаж за вас, тъй като съм убеден, че ще ви е интересно. За да се върна за темата за плащанията, ето този трудов ден, за който споменах, за който излизаше на това АПК 4.50 конкретно за моята работа. Спомням си, че когато бяхме пък в четвърти клас, тогава за първи път тръгнах на такива обществени работи в АПК. Тогава надникът ми беше 50 стотинки на ден. Разбира се, аз бях много щастлив и по тази причина се стараех да работя колкото се може по-упорито. Ето виждате планината отсреща, доколкото разбира се се вижда от тези дървета. Ето това съм аз. Забавно. Така. Този район на Загражден ме свързва с спомени за това, че вече извън активния сезон, когато се събираше реколтата, идвахме вече с по-възрастни хора, с различни пенсионирани съседи, да пасем кравите и с местните гори. Явно тук тревата е била по-изобилна и по-свободна. Ето как изглежда планината надолу. Следващата цел ще бъде т.е. пеша да преминем. Надявам се да си намеря спътници да премина разстоянието от Загражден до Две Тополи пеша. От сега предчувствам какво удоволствие ще бъде. Така, продължавам нататък. Ето тук се режат дърва. Горското ги реже. Вчера по радиото чух, че 75% от горския фонд все още е държавен горски фонд. Това означава, че и частниците са доста голям процент. Ето една четвърт от всички гори се държат, владеят от частници. Нямам данни за това, доколко положително се отразява това на гората, Българската гора. Мога да предполагам определени неща, но същото можете да правите и вие. Ето ги дърветата. Да, като ги виждам тези дървета, се сещам, че като дете работех понякога и за горското, но това вече беше по-към края на лятото, когато вече нямаше работа в АПК. Спомням си, че моята работа основно беше да тегля дървета, да ги измъквам от гората, след като веднъж са отсечени. Доста беше тежка работата, но пък ние друго не знаехме. Не знаехме, че може да се живее и по друг начин. С много забавления, с много
купони, с всякакви други младежки емоции. Твърде рано станахме възрастни, възмъжахме, но най-вече от гледна точка на работата, на тежката физическа работа. В други отношения сигурно сме изостанали доста, тъй като човек няма как да се развива като всестранно развита личност, дори да има най-голямото желание да го прави. Ето още веднъж изглед към две тополи. Страхотен е този изглед. Най-вероятно долу, около реката, върви и този път, който свързва пешеходния път, имам предвид, свързва Загражден с две тополи. Ето сега отново ще се отвори гледка към Загражден. Много е красиво нашето село. За съжаление, то е празно. Днес установих, че в публичните места, там където е фурната за хляб, магазина на кооперацията, се събират някакви хора, но като цяло почти не се виждат хора на улиците, въпреки че е голям празник, религиозен, Курбан Байрам. Ето тук има доста ливади, които обаче са напълно изоставени. Никой не ги обработва. Някога тук и беше много усилен труд. Мисля, че и ние имахме. Мисля, че и ние имахме тук някакъв участък за ползване, но вече не се ориентирам кое къде е било, тъй като по-рано имаше и стопанска сграда. Днес не виждам такава и въобще не се ориентирам къде може да е тя. Ето как се движа. Отново Загражден и изглед към Загражден. Ето, доста интересно. Надявам се, разбира се, за тези, които познават селото. Иначе за хората, които никога не са били тук, всички тези местности нищо не означават. И тези изгледи също. Разни огромни мухи влизат в колата, някои излизат, други остават. В общи линии е доста интересна цялата микрофлора и фауна. Идват и се заминават от колата. Ето как. Ето тук една муха или оса. Така.
в предишния репортаж споменах, че пътеките, по които ние се движихме с домашните животни, за да стигнем до ливадите извън селото, отдавна не съществуват, практически не съществуват. Най-вероятно, ето е голямата муха, най-вероятно тези, които все още събират някакво сено, идват с камиони, товарят го и си заминават. Аз поне не открих такива пътеки вече в гората, след реката, след голямата река. Големата река, така се казва на нашия диалект. Ето го пътя напред. Доста друса, карам само на първа. Но пък е приятно. Мисля, че би било интересно за вас да се разхождате из тази гора, защото тя наистина създава страхотно настроение. Ето отново в огледалото. За сега ще изключа и когато вляза в Загражден, подхода към Загражден, отново ще се включа. До скоро! Ето тази конска муха си хареса автомобила. Виждате колко е голяма. Ще се опитам да изгоня. Охо, те са две даже. Така, защо започвам репортажа си отново от това място? Ами ако си спомняте, в предишния, който заглавих чешмите на Загражден, заминах, маршрута минаваше точно от тук. Ето го този горски път, който е изграден за добив на дървесина. Ето сега фактически за малко влизам в същия път, след което обаче ще направя една обиколка, която не беше реализирана в рамките на пешеходната разходка. Така, продължавам. Единственото неудобство на подобно пътуване по черни пътища е, че колата цялата се опрашва. Но пък забележете каква красота е наоколо. Безкрайно много саморастлици и тези мухи, конски мухи продължават да нападат. Явно те са навсякъде и без да искат попадат в колата през отворените прозорци. Ето, каква красота е много. По време на предишния репортаж свърнах долу под нас, има поляна, сега ще я видите. Свърнах по нея, за да стигна до реката, където си спомните, че срещнах една заблудена овчица.
Ето е ливарата надолу. Ето, от тук тогава направих един кратък кадър, в който обясних къде се намирам. Сега продължаваме с автомобила по неизследвани територии. Неизследвани за вас, разбира се. Аз днес минах по този път, движейки се към двето поле. Ето една череша дива. И интересно, че всичко, което се посади в банки, да речем, където посаждам различни борове, хвойни, веднага се хваща. Явно, че климатът е много сходен. Ето виждате, среща е братанца, места, които по-рано се обработваха, сега пустеят. Ето и това пустее, обрасла е в папрати. По-рано тук всичко се прибираше. Реколтата. Правене, ремонт, зачистване на този път. Споменах ви, в двето поле живее единствения представител на човешката цивилизация, господин Ферадов, който е пенсионер, който гледа крави. И добре, че все още живее там, жертвайки се за благото на същата тази човешка цивилизация, за българската държавност. Защото ако го нямаше този човек, ако пътя не се поддържаше, то тогава всичко щеше да подивее. А сега пътят се използва понякога и от горските, когато решат да добиват дървета тук и там. Ето как изглежда всичко. А между другото, за тези повече от 2 часа, в които пътувам по този път, срещнах само 2 автомобила. И то в началото на своето пътешествие. Един сина на господин Ферадо се връщаше. Оп, тук имаше тревички. Се връщаше от посещение при баща си по повод на байрама. И още една кола с дървосекачи от Пазарчик. Ето, отсреща има една къща за гости, което е в края на селото. Ето ги тези прословути вече конски мухи. Не ми дават покой. То влизат, то излизат. Но доста хапят, когато не ги гониш, не ги прогонваш. Спомням си, като дете, те нападаха старите, уморени мулета. А онези, последните, търпяха, тъй като бяха доста премалели от умора в тогавашната АПК. Ето горе. Горе това е Картъла, най-високата точка над Загражден. От нея при ясно време се вижда и Бяло море. Забелязахте, че пътят е доста неравен, но пък
За джип сафари е перфектно. Но само за една кола, тъй като ако се движат няколко коли една след друга, то всяка следваща, след първата, ще се напълни с прах. Това ми напомня разказите на немските войници, които са навлизали на територията на Съветски съюз и които спомените си разказват, тези, които са оцелели, че са се пълнили с прах, включително очи, черен дроб, ой, бял дроб, извинете, уши, всякакви отвори, уста. Било е гадно, но пък кой ги кара да се пробват да влизат в тази необятна страна. Мисля, че и тук по-рано беше значително по-слабо засадено. Саморастъците и тук са навсякъде. Ето има една ретичка, река, голямата река. Представям си, ако голямата река и другата, която минава през Люваля, се съберат, ще стане доста голяма обща река. Ще ми се да видя резултата от подобно сливане. Да видя кога ще го направя. Ето вече наближаваме към първите сгради на селото. Споменах ли за къщата за гости Бузукови. Там се спомним, че сестра ми Венета Хитова беше правила клип. Мисля, че този най-известният клип, че Пусти очинки чоранки. Аз съм щастлив, че един от нейните клипове е финансиран от моя милост. Вече не си спомням кой точно. Може би дори този, за който споменах преди малко. Но пък затова сме големите братчета, за да помагаме на малките си братчета и сестричета. Ето тук цяла планина от отпадъци, които на друго място, дървени отпадъци имам предвид, на друго място сигурно струват цяло състояние. Ето там се режат дъски. Ето го и самия комплекс, за който говорих, в тези селски къщи за гости винаги има доста клиенти от най-различни места в България. От това са варненци. А тук отдясно е стопанският двор, който вече е разрушен. Ето и там е разрушен. Аз съм бил тук на работа също. Вкарвал съм слама в тези сеновали. Ето ги хората от Пазарджишко. Пазарджишко. Ето виждаме. Тук е някакъв сериозен дървообработващ цех. Така, да се разминем. Здравейте! Ето работят и днес в събота.
занимаването дърводобива и някакво елементарно дървообработване. Ето минаха на местните хора, но забелязахме, че идват и от Пазарджи доста. Тук видях, че се правят тези пелети, с които се отопляват хората на камини в селищата около големите градски агломерации. Ето ги пелетите. Здравейте! Здрасти! Отдолу вече се вижда. Няколко... А, ето конче. Конче, ето конче. Това се... Ето е табелата за Гръжден. Намираме се в Глогино, на някаква стръмнина, която само дивите хора могат да разберат. Ето, подправили сме колата с голям камък. Ето къде сме дошли чак. Над нас вече е само Караколас. Вече сме на екопатеката в долната част на Загражден. Ето тук на това място се събират двете реки, Селска река и Голема река, и се образуват два големи вира, които са невероятни като природна забележителност. Интересното е, че в детството си никога не съм стигал до тук, просто никога не сме имали свободно време, за да разполагаме с него и да ходим в най-горещата част на годината да се къпя. Да видя дали ще пробвам, може да се потопя сега. Ето го прословутият дълбок вир най-вероятно. Ето по този мост се продължава нататък. Тук всеки може на свой риск, разбира се, страх и риск да се скъпе и да се глъбне в тази вода. Сред действената природа. Наистина човек се учи и научава цял живот. На 50 години да открия къде са големите хубавите вирове в реката, народното ни село. Ето по-надолу какво се открива, какви впечатляващи гледки. Ето и тук има някакъв вир, достатъчно дълбок. Ето как боровете растат направо върху скалите, което означава, че време тези скали ще бъдат раздробени и превърнати на ситни камъни от тези борове. Ето и тук вир. Много вълнуваща гледка. Ето го здравеца навсякъде. Ще опитам да откъсна няколко стръкчета, да направя букетче за родната ми майка. Мисля, че и тук трябва да направя няколко снимки с видеокадри на това водопадче и на тези каменни плитки. Мисля си, децата тук на времето как са идвали, най-вероятно са се спускали ето по тези скали, камъни, преди да бъде построена екопатеката. Мисля, че е построена по времето на кметуването на Стефан Марчев, но да не ви въведе в заблуждение.
Това е моето предположение. Как да не направя заключителни кадри на Любо Канвир? Силно ме впечатли. Така както би впечатлил едно малко дете на 10 години. Това е много символно място, тъй като точно тук се събират Голямата река и Селската река, се оказа, че се нарича тази другата, тази, която върви южно от селото. Голямата река върви източно от селото. Ето точно на това място се събират. С голямо символно значение. За да се превърнат в Загражденска река. Така, значи, това, което исках да спомена е, че пътуването, което реализирах с колата до Две Тополи, може да се направи и по тази екопътека, около която прибивавам в момента. Тръгваме надолу и по реката стигаме до Две Тополи. Някъде около 5-6 км е напряко, което не е кой знае колко. В момента се намирам в училището, територията на училището, долното игрище, където някога бяха гимнастическите уреди. Ето ги. Всичко това ни правеше по-здрави, силни, дразновени. Ето го родното училище. Основно училище Паисий Хилендарски. Тук се строявахме за утринна гимнастика. След това обикаляхме училището няколко пъти. Правихме обиколки. Тук играхме футбол, волейбол, баскетбол по-малко. Ето какви огромни дървета са пораснали. Това дърво беше съвсем мъничко, когато аз бях ученик. Ето зад вратата дори е пораснала една брезичка. Това беше физкултурния салон. Спортната гордост на училището. Уникално, вижте къде расте това растение и атракцията, брезичката, която е тръгнала точно от основата. Ето още една гледна точка към тази брезичка, която расте от основата на сградата, на спортната зала.